Айде сега вижте какво е станало тук. Нашите стойки са вече готови. Тук припомням, че това е отново дело на Ходжев, който измисли, направи дизайна, изряза си ги тук, завари си ги, запили си ги и си ги боети се и вече са готови за монтаж. Ей, това е мръсотията в момента отгоре. Положението е за чистина. Започваме подготовка за слагане на соларите. Преди това ще си окрайчим люковете с Sikaflex 521 UV бяло. Наблюдавайте цветовете на лепилата, защото ги има в различни цветове. Имаме случай, в който мои познати си взеха черно лепило за белите люкове. Така че внимавайте и за това. Лепилото има UV защита. И всъщност с него то е хибрид между лепило и уплътнител. По-еластично е, не изсъхва така като лепилото, но и не стои пък вечно меко като уплътнителя. Това е разликата. И сега ще се почистим горе буса с корисевинче наоколо и улепваме. Гайки не ръждавейки, болтове не ръждавейки. Скоби ръждавейки. И скоби ръждавейки. Много обработени. Чакай сега. Между другото, ако се чуете къде съм си взела квадратните гайки, е от този сайт Галди. Имаше много хубаво са опаковани. Емпария. Много хубаво са опаковани всички неща по-отделно. Слагаме първата. Може да държиш там. Тук слагаме две гайки. Тая играе ролята на контрагайка, за да от вибрациите да не се развие случайно едната, тъй като е без такава пластмасова, как се казва, обвивка вътре, против развиване. От тук, Не, отдолу дупката трябва с неща така. Това разпробиваме отгоре. Да. Ама само че... Така. Как ще го бележим? Да, и с маркер ще го очертая. Маркер ще караш по тъгъл. Няма. Ме така по тъгъл и дупката няма да знае точно. Малко маркерче. Малко няма, стане нещо криво. Тук сме си отбелязали къде трябва да дупчим. И сега на тази машина. Как се казва това, бе? Бормашина. Бормашина? Бормашина, ма това... Една такава. Специална. Статична. Нека я абсолютно точно следва. Значи беше важно да използваме тая машина за вертикалното дупчене, за да може да... Чакай да покажа ето колко точно дойде. Ето. Да няма дупчене по диагонал.
И сега ще се ги хванем и тогава ще бележим къде ще са следващите дупки. И ще дупчим и тях. Да, това предварително го слагаме. Това предварително го слагаме. Предварително, защото е така да сложи тези гайки или мога да бутнем гайките. Най-малко, което е гайката трябва да пейсим, но това се среда. Профилите ги хващаме с тези планки. В смисъл профилите, панелите иска да кажа, ги хващаме с тези планки и с идеята на квадратните гайки да се движат тук в улея на този алуминиев профил. По принцип, за да затегне добре планката панела, ето този зъб трябва да е ето тук отгоре, не така. Не така. Въпреки, че така изглежда по-красиво, но така не може да затегнете. Е така се слага, за да така натисне панела. Това ще го видите, когато го слагаме самия панел. Средната планка, междинната, тя служи за връзката между двата панела. Тук ще е единия, тук ще е другия. Това е едната, значи тая е първа, ако искаш ние дай. Айде. Пускаме си вече, монтираме си тук. О, дай сега да слагаме шайби. Някъде имаш 8 мм шайби. Шайба? Колко дебели? Те са нови шайбички, 8 мм имаш. Ама колко широки? Обикновени, стандартни. Служи се. А къде да слагаме? На болта му чака още не го слага, защото на партнер си го сложи още така. А той болта минава от долния край, така ли? Пак не съм разбрала технологията тук. Ага. Така, ще да сложи и тук. Сложила съм шайбата на болта. Чакай ли, чакай ли? Какво? Това ще го докараме. Да го изчистиш, иска да изчистиш кемпера? Ай сега. С какво бе? Не бе. Не да въртиш. Що така въртиш? Как да върти? Обратно върти. Наляво? Наляво. Сега върти наляво. Ага, въртиш. Защото ми е огледално. Тут върти с лявата ръка. Как бе, нали нататъка? Нататъка, застани е така, изясното и Добре бе. Какво така е шайче? Не съм съгласна, ама го завих. Наляво. Пробвай се, иначе можеш и да може да вярно. Видя, че търса не бъде. Търси ни ми е малко. Вярно, че е наобратно. Добре, да малко пробвам ги. Осъзнам тия работи. Не е фатално. Айде, аз сега за кого стяга? За кого стягаш това? Защото... Ами да стане стабилно, защото като го турим, вече трябва да сложим планките и да видя откъде да се подрежи. Яко стана това. Това няма да мръдна. Сега вече я го мръдна. Те иначе се влият, ама сега като го фаниш. Вярно.
Добре. Планките са ти успешни, какво ти кажа, поне за сега. Място да е бая трудно да се изкъпи. Ще отляга на цяла плоскост и вече абсолютно да мръдне. И да се влие на никъде. Да. Имбусните болтове, заедно с квадратните гайки и с планките за захващане и с профилите, си ги поръчах от solarhouse.bg. В описанието се пише точно какви планки ви трябват и към планките какви болтове. С каква дължина, ама всичките са 8 мм. 127 на 2, 60 и 3 и 5. Сега какво правим, ги успоредни? Сега слагаме панелите както ще бъдат, слагаме им крайните планки, за да можем да отбележим откъде трябва да се режат профилите, да ни стърчат така настрани. Иначе много хубаво идват соларите точно на тавана и всичко заспива. Да, точно така. Не, че ги ближих до къде са, пък ще преценя откъде да режа. Ако искаш, малко го дръпне така да стане по-дебела. Виж. Малко към тебе го наклоня така, като двойна линия да стане. 1 сантиметр. Сега както е това и тук е така. Много ли? Много е. На половината на това? Не. 2/3. Е това ако го режа на 3 часа. Добре. И рулетка няма ли при тебе? Имаш необходимо. Виж колко са 2/3. Защото така визуално като го гледам, да не стърчи. Сега. Това е... От десятката го меряй. От коя десятка? Чакай бе, от двойката. От двойката. Значи това е сантиметър и половина. А сантиметър до къде? Значи това е на 1 сантиметър. На 1 сантиметър. Трябва да са 1 сантиметър. Малко преди тази линия. От тук някъде. Значи на 1 сантиметр. Да. Добре. Добре. И ти като го заоблиш, ще стане 8-9 мм, таман. Защото трябва да има и то ръбка да покрива. Да. Сега ще ги оставим така. Утре ще ги свалим, ще свалим гредите, ще се измие отдолу всичкото, ще ги отрежем мете, качваме ги пак горе, разтопоряваме ги и това е. Добре. Измери го е това разстояние, колко е отгоре до края. Да, ги слагаме утре да знаем по-точно са. 22 и 3 мм. 3 мм, значи 22. Дай да го плъзне. Не, тук е 22 и 8. Да, па тук 22 и 4. И 4, значи точно 22 и половина. 22 и половина. Запомни още като ги редим и да си ги слагаме. Здравейте, приятели! Днес имам нов фотограф. Моника. Моника, кажи здрасти. Здрасти! Тя е зад кадър, защото днес е моя оператор и ще ми помогне да се заснема анонса. В днешното видео ще подготвяме
тавана на кемпера за монтаж на соларните панели, което какво означава? Ще си го измием, тъй като в Свиленградско, знаете, това лято за пореден път цялата държава гореше. Горя и нашия край, за съжаление. И тук дъждовете бяха буквално кални дъждове. И положението горе е трагично. А пък ако се сложим, ако монтираме предварително соларите, после ще много трудно ще пустим отдолу. Така че днес задачата е да се кача горе и с една водоструйка да... Гледаш ли какво снимаш? Задачата ми е да се кача горе и с една водоструйка да измия тавана на кемпера и след това ги монтираме. Панелите и това, което сме планирали, ще останем още няколко дни в Свиленград, да направим дъвките за отдушника в банята и прохода за кабела за солари. Така че това ще са ни задачите за следващите дни. Долу-горе сме наясно тук, къде то нямаме кой знае колко опции за банята, така че знаем къде ще ни е отдушника. Просто ще трябва да го боцнем. И така, да се залавяме за работа. Моника, благодаря ти, мамо, че ме снима. Нямаш ли трещотка? Що? Вземай си профил, да си го режеш. Аз запомня движението. Сигурно ли си да се кача или ще казвам? Не. Кой изпусна? Свалям си игри, да може татко да ги подреже. Човека, който не ми вярва, че знам посоките за развиване. Чая сега да видя, запомнила ли съм това движение. Улучил го. Да, от първия път. Сега развивам си профилите, режем ги долу и аз по това време ще мия. Мака голяма. Подрязани са, заоблени и вече финално ги качваме горе. Чистак барсак. Нов тавана, измит, подсушен. Слагаме профилите и връщаме панели. Ей, хубаво куче. Чистак. Няма да стачат кой ще се е ял. Ще се пълно вътре. Да. Давайте виж как точно дойдох. Профила с стойката. С панела хванат отгоре. Нищо не виждам това слънце. Беше 20 и колко? 21 и 8. Е така всяка да направя. Тук е 21 и може и така да го оставим. 21 и... Ами 8 ли? Така, панелите ще ги свързваме последователно. Имаме на крайници за тия кабели и съм взела допълнителни кабели. Тук ще се свържат и ще се пъхнат долу в прохода. Там дупчим за проход. Това не е прохода за кабел. Пак е на Карбест. Кода му е 50491. От 6 до 12 мм. Бял. Двоен проход. Сега прохода идва фабрично събран от външния край гумата, обаче гумата трябва да е от вътрешния край. Чих, башка, трябва да го обясниш. Ще да обяснявам, който му идва къл ще сети. Затова сега си ги прехвърляме там, където трябва да бъдат, от вътрешния край. И те вече като се затегнат, се пресуват както трябва. Няма мърдане. Германите са опитали да се изтарикати. Ето.
Иначе бяха сложени и тук, но не има там място. Така че ако си ги купувате и ви присъдват в този вид, намерихме си място, на което ще дупчим. Правим една малка дупка и след това тази гумичка ще я сложим в дупката, да може да... Това е важно, когато се бутнат кабелите, да при движението, при триенето да няма тук нараняване на самия кабел. Затова не е хубаво, когато се направи дупката, да се остава такава ръбеста, ами да има нещо като уплътнение. Няма, там трябва да е. И сега кабелите няма опасност да се нарежат на другия ръб. Аз съм много гледах. Виж ето как е направено. Виж чабенкото вътре, където е така. Гумичката и тук е стегната и виж го, чакай да го потреда. Виж го как е. И това ето го стяга и не мога плени вътре водата. Да. А по това ще хлопа. Лъвам, виж колко е дело. И попа пред тези гумички ли ще търсим? Ето вече ще ги стават. Така, сега. Края на кабели. Това влиза идеално. Ще го пъхнем тук. Добре. Това стана, да извадим това. Добре, съгласима. Другото така. Така, тук намерихме и ние такива тапички гумени, който си ги е събирал. Стара къща. Пълна с всяки джаджи. Не, е така, защото ще припре там в перифериката в зъбчетата. Няма да си припря там. Добре, ай бъсим сега. Къде ги намерихме и тия? Буклиците. Чай, че това сега няма вадене. Трябва да го развиеш. Трябва да вземем да го пробваме на това. Така че капачката си трябва. Ай, тя. Те точно е така и трябва да са гумички. Опа, чай, тя е капачка. Той другата е там. Бетон. Тук вода вече не мога да влие. Айде, пак ги побългарихме и модифицирахме. Това са за дебели кабели. За по-дебели кабели ще е идеално. Щом почти стига до този кабел, стига, значи за по-дебели кабели, дете е като химикала, ето това си е, той си е баш такъв кабел. Да. Химикала. Добре. Като ето. Да. Анджел, той е за такъв кабел. Айде пак горе. Така. Значи капачките могат вече и да са си тук. Ето ти е другата капачка. Няма мърдане. Бетон. От всякъде всичко е точно. Виж всяка го надига, виж? Я ставам напред. Да. Трябва да турим някаква тежест да тежи, докато изсъхне такова пилото. Е така добре. Е тук.
Ето до ръба. И така. Нещо бая тежко направо. Релсичката трябва да караме тук. Трябва ми червен с черен. Плюс-минус, плюс-минус. Червен. Ето го червения. С ето черни. Ето. Първо ги штракаме да видим. Штракаме ги, после ще ги съберем. Но те трябва да могат да излезат. Ну все. Не излезат. Ако ги дръпне, ще излезат. Така. И тук ми имаме червен и черен. Сигурен си, че така. Ами не съм. На око. Така. Сега. Ето. Чай да видим как ще ги... Къде ще им търсим местата. Ами тук ще го фаним с сенска опашка. Тия ще дойдат тук. Така. Черен с черен. Ето го. Черен с черен. Чай сега само да не са случайни някакви такива. Сега е момента, но не любиш те такива работи. Ето е така. Къде? Червен с червен. Готови ли сме? Сега. Я да е малко това е така на маса. Е така. И какво ще направим? Чай да влезе е тук. Е така някакво. Как си? Тук и тук. Ще ги фаним с свинска опашка. Най-пред те така ще ги наредим. После е тук ще пробием такова и ще ги дигнем горе. Ама сега за сега е така. И това трябва да залепим. После ще гледаме другите неща. Шаблончето е готово. Смятам да патентовам този иновативен подход за събиране на стружки. Оп! Ще буташ ли стружки назад? Малко завърти. Хоп! Гъбката е готова. Това е. Не резнеш сега някой кабел. Другите много ще го държат. Така. И с това нашия
монтирането на соларите приключи, а? Бяха черни, викам, ще да изпъкват. Да. Прохода за кабела е тук. Монтирахме двата солара с тези алуминиевите профили. Разстоянието между тавана и панела е между 7,5 см и 8. Толкова? Да, толкова. Като вече естествено е тук в краищата, тъй като тавана прави такава изливка, е малко повече, но там примерно стига до 8, а тук в най-ниската си част е около 7,5. Значи нивото на панелите е точно колкото нивото на люк. За добрата работа на соларните панели е важно да има достатъчно разстояние между тавана на буса или на кемпера и соларите, за да може да циркулира нормално въздуха и да се охлаждат, за да не прегряват. И така, всъщност, разстоянието, което сме оставили, смятаме, че е оптимално. Не е нито малко, не е нито прекалено голямо, че да създава някакъв дискомфорт при пътуване. Ще трябва да го измерим, за да знаем през къде можем да минаваме. Но долу-горе височината е 2,90 на буса. Ами от този епизод толкова. Ако имате въпроси, задавайте ги. Благодарим, че сте активни, че коментирате винаги, давате мнението си. Мненията ви са, някои са доста полезни. И пък надяваме се ние да сме ви полезни. И в следващия епизод, следващия епизод монтираме най-накрая ламперията вътре, тавана, акустичните панели, които купих преди време от Practice. За тях имаме малко по-специална идея. Може би ще разкажем, когато тръгнем да ги слагаме, но или да кажа сега, и сега ще кажа. Идеята е в кемпера, когато го завършим, след това ще направим един много интересен детайл, звездно небе, като тези, които сте виждали в лимузините, пиленцата от Монако, няма как да не знаете за какво говоря, звездичките, звездното небе, тъмния таван, който може да се сменяте с различни цветове и така. Такова нещо ще правим, но това вече ще стане, да не губим време сега. Ще се подготвим тавана така, че когато всичко е завършено, да отстраним две платна от средата и да монтираме въпросното звездно небе. За целта малко по-различна ще бъде конструкцията. Следете, ще го покажем и това. И толкова, да закриваме сезона. Ти искаш, имаш нещо да правиш ли? Искам нещо да видя. Добре, айде, чао!